Разликата между сегашното му състояние и мечтата му е толкова голяма, че мозъка му отказва да повярва, че тази му мечта може да се сбъдне. И в резултат на това не взима утвържденията, които казва на сериозно. Защото умът просто не вярва в тях. Всички сме чували за закона за привличането или как мислите ни създават нашата реалност, като привличат нещата, които искаме към нас. Често в този контекст позитивните утвърждения са посочвани като начинът, по който ние можем да проявим в живота си каквото пожелаем. Отличен опит обаче мога да ти кажа, че позитивните утвърждения не работят. Не, и ако не вярваш, казаното в тях. Често хората избират да си повтарят утвърждения, в които не вярват, и затова те не работят. Да вземем за пример човек, който живее в малко жилище, е и яде само рис и боб, защото не може да си позволи по-добра храна. Заставяйки предогледалото, повтаряйки си многократно, аз съм милионер, аз съм милионер или един ден ще бъда милионер. Това, което се случва в мозъка му е, че умът търси доказателства за твърдението, което чува. И това, което му му си казва е Абе, ти виждаш ли в каква дупка живееш? Нямаш два лева в джоба. Не можеш да си намериш работа вече толкова време. За какви милиони ми говориш? Ето за това, тези позитивни утвърждения няма да му помогнат, защото дълбоко в себе си този човек не вярва, че това е възможно. Вероятно вече се чудиш, добре да как да разбера какво умът ми вярва наистина. Ами, огледай се и виж как живееш. Твоята реалност е едно огледало на това, в което вярваш в момента. Защото Твоите убеждения създават Твоята реалност. Също така, не забравяй, че ние, подсъзнателно или несъзнателно, утвърждаваме и негативни неща. Неща, които не желаем да имаме в живота си. Но, понеже им обръщаме внимание, понеже им даваме от енергията си, те се материализират. Силно съм, че ти се е случвало нещо, което не желаеш или от което се страхуваш като например да те съкратят от работа и така случай ти си казваш. Ето, знай си, че това нещо ще ми се случи. Толкова е лошо. Само че не си даваш сметка, че то се случва, защото ти си въртял в ума си подобни страшни сценарии ден след ден, седмица след седмица, месец след месец. И така ти си се настроил на неговата частота, на реалност, в която това събитие може да се прояви в твоя живот. Разбираш ли? Ти създаваш всички събития в живота си, осъзнато или не. Целта на всяко едно видео в канала ми е не е да те науча как да го правиш, защото ти вече го правиш така или иначе. Ако не го правиш, ти нямаше да имаш никакво физическо преживяване. Идеята ми е да ти покаже как да го направиш осъзнато, така че да живееш това, което предпочиташ. Имай предвид, че ако това, което искаш, го няма в живота ти, ти или не го вярваш, че може да го постигнеш, или не го искаш наистина. Хората често казват, че искат да имат дадено нещо в живота си, не защото наистина дълбоко в себе си го искат и им носи вдъхновение, а заради това, което ще си кажат хората около тях за тях за да угодят на родителите си, за да отговарят на нечи очаквания, за да изглеждат успешни пред другите. Затова те работят на позиции, които не харесват и стоят в отношения, в които не са щастливи. Както и в други мои видеа съм казвала, все повече достигам до осъзнаването, че ние не създаваме нищо, че цялото творение вече е създадено. Ние просто се предвижваме от реалност в реалност. Така както един прожектор се движи през филмова лента, кадър след кадър, създавайки иллюзията за движение. Нашето движение през различните паралелни реалности се определя от вибрационната частота, на която се намираме във всеки момент. Напомням, че всичко във Вселената е основано на вибрационен резонанс и неща, които вибрират на сходни частоти, се привличат а тези, които са различни, се отблъскват. Или, както казва Башар, ти не можеш да преживееш реалност, на чиято вибрация не си. Тоест, ние нищо не създаваме и не го привличаме от някъде си, а просто се настройваме и придвижваме на неговата честота. И само тогава то става видимо за нас. Това е проявява се в живота ни като събитие, преживяване, обстоятелство или човек. До тогава то е било невидимо за нас. Нека не забравяме, че един от законите на Вселената гласи Всичко е тук и сега. Което потвърждава това, че ние не привличаме нещо или някой от някъде там, защото всичко е вече около нас, тук и сега, но на различна вибрационна частота от нашата, и за да може да стане видимо за нас, нашите вибрации трябва да са сходни. Повече може да научиш във видеото ми на каква частота излъчваш. Както вече разбираш, отново стигаме до убежденията ни, до това, в което дълбоко вярваме и до действията, които предприемаме всеки ден. Във видеото си промени негативните си убеждения с 4 лесни стъпки, давам едно много лесно упражнение за преместване, желаната от теб реалност. Накратко то включва следното. Опиши в детайло своя версия, която искаш да станеш и започни да я имитираш. Да, започни да се държиш като тази си версия, миг след миг, ден след ден, докато не се превърнеш в нея. Така. Когато си кажеш, аз заслужавам да бъда здрава и предприемаш физически действия, да се храниш по-здравословно и да се движиш повече, тогава за умът ти това ще е по-правдоподобно и той ще е по-склонен да ти повярва, защото ти вече му показваш доказателствата, които той търси. Тоест ти вече предприемаш нужните действия, се държиш като човека, който твърдиш, че си. И обратното. Ако по цял ден мързелуваш и се тъпчеш с вредна храна, но си повтаряш, мъзните ми се топят. Аз съм слаба. Аз съм слаба. Аз съм фин. Ти няма да постигнеш нищо. По-лошото е, че разликата между това, което си сега и това, в което искаш да се превърнеш, ще става още по-голяма. А това ще ти носи само още разочарование и липса на увереност в себе си. Ето как това позитивно утвърждение няма да ти помогне да постигнеш желаното тегло, защото ти не вярваш в него. Затова, започни с малки стъпки. Уважавай сегашната си система от убеждения. Промени утвържденията си постепенно, според това, в което вярваш. Не скачай с големи и нереалистични фрази, а избери утвърждения, които реалистично можеш да постигнеш. Вместо да си повтаряш, аз съм богата, докато нямаш една стотинка в джоба си и се чувстваш като пълен загубаняк, започни да действаш като някой, който заслужава нещо повече. Казвай си, аз заслужавам да имам изобилие в живота си. Това е нещо, което никой не може да оспори. И започни да изброяваш всичко, за което си благодарен в живота си. Фокусирай се върху всичко, което имаш, а не върху това, което нямаш. Една малка промяна в фокуса ти ще промени изцяло вибрацията ти. Защото когато сме благодарни за това, което имаме, ние повишаваме вибрацията си. Така се настройваме на позитивна такава и само така става възможно други хубави неща да се проявят в нашата реалност. Разбери, че всяка промяна в живота ти първо трябва да се случи в ума ти. Всяка. Всичко опира до твоите убеждения. Ако ти възприемаш себе си като бедняк, няма никакъв шанс да се почувстваш богат. И съответно няма да се преместиш на реалност, в която си изобилен, защото ти не резонираш на тази вибрационна частота няма никакво значение какво ще повтаряш по цял ден, а какво вярваш, че е истина за теб. Или още по-накратко, ти трябва да успееш да се почувстваш като този човек, преди да започнеш да ставаш като него. За да станеш една по-изобилна своя версия, е нужно с мисли, чувства и конкретни действия да се държиш като такъв човек. Затова още сега започни с малки стъпки да имитираш своята идеална версия. Така че да си повярваш, че можеш да се превърнеш в нея. Да, ти не можеш да се превърнеш в нея. Ако първо не повярваш, че можеш. За да може утре да си тази своя версия е нужно днес да направиш първата крачка. Докато не настъпи промяна в начина ти на мислене, и докато не започнеш да се държиш изцяло като нея. Все още много хора очакват доказателства, за да повярват в нещо. Но Вселената не работи така. Първо трябва да повярваш в нещото, преди да го видиш в реалността си. Спомняш ли си? Ти не можеш да преживееш реалност, на чиято вибрация не си. Няма как да лежиш по цял ден на дивана и да си повтаряш как ще станеш милионер, ако не започнеш да предприемаш физически действия в съответната посока. В тази реалност нещата се проявяват чрез физическо действие. Да, много е важно да знаеш, да имаш визия какво искаш и къде искаш да отидеш, но ако седнеш в колата си, зададеш координатите на навигацията си, но не запалиш двигателя, не натиснеш гъста, ти цял ден ще стоиш в гаража и никога няма да стигнеш до желаната от теб дестинация. С други думи, да знаеш къде искаш да отидеш не е достатъчно, ако не предприемаш конкретни действия, за да извървиш пътя до там. Езикът на физическата реалност е физическото действие. Не приказките, намеренията или мислите, а предприетото действие. Повече може да разбереш за тази идея във видеото ми намерение или действие, кое е по-важното. Е, Предполагам вече разбираш колко е важно да подбираш утвържденията и мантрите в живота си, защото те се превръщат в твоя реалност. За това е много важно да наблюдаваш вътрешния си диалог, да се освободиш от негативните си убеждения, като ги замениш с позитивни такива. И след това да предприемаш осъзнати физически действия в предпочитаната от теб посока. Само така ще се озовеш желаната от теб реалност. Промяната започва от теб. От това, в което вярваш. Промени убежденията си. Промени живота си. Благодаря ти още веднъж за това споделено пътуване из дебрите на човешкия потенциал. Моля, гледай и пак, и пак, и пак поредицата от видеа от заглавени Формулата на Башар и се старай да прилагаш стъпките и в ежедневието си тази формула работи по-добре от всяка мантра и утвърждение. Много съм щастлива, че все повече получавам отзиви от хора, които я прилагат и ни разказват как това променя живота ми за по-добро. Много ще се радвам да науча и твоята история. Моля, споделя в коментар под видеото. Още веднъж ти благодаря. И до скоро.